Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е доцент Иво Христов. Здравейте. Здравейте. Ще започна с темата, която разбуни и социалните мрежи, разбуни и духовете в политическите среди. Изказването на руски мисли, вече депутат, нали, Толстой, от партията на Путин, един на Русия, който каза, че руснаците вече са изкупили половината ни Черноморие и сега очакват да изкупят и останалата част от България. Ще ви помоля да кажете какво мислите за това, но нека предварително ви кажа, видях коментари, които са много се разгневили русофилите, които казват този идиот наляво дав мелницата на соросоидчетата и русофобчетата. Може ли някакси да излезем от тази схема? Макар че и това е вярно. Честно казвам, само уважението към вас ме възпира да ви кажа, че не бих желал да участвам в този водевил и че си има едни дежурни цветарки, които ходят по студията телевизионните. Те с удоволствие биха куткодякали по тая тема. Но знам за какво става дума. В контекст на хибридната война, Петър Толстой, който е един посредствен журналист, наля действително вода в мелницата. Ерго, тук следва, че всъщност едва ли не Путин му е сложил тия думи в устата, откъдето следва, че Путин мисля да купи другата част от България. И да идва 6-ти американски флот, че да ни спася. Това е контекст. Разбира се, че е гротесно, да не кажа мизерно. Цялото това нещо. Но фактът е, че нашата така наречена страна от сутринта, с нощи още, дебатира този проблем, показва, че очевидно България други проблеми няма. Не, но е доста обидно. Не знам, вие някак се дистанцирате от това. Наистина обидно, има и други неща, които са обидни по западна линия, обаче не видях такъв плам в очите на някои хора и коментари съответно. Например, унищожената българска индустрия, ликвидираната армия, ликвидираните служби за сигурност. По този въпрос нещо не видях патриотизъм и плам. Така че Петър Толстой е откровен идиот. Да. Директно да го кажа, е откровен идиот. Това, което той каза е, разбира се, глупаци има навсякъде, включително и в Русия. Там върви едно друго безумно клише, че едва ли не българите били изоставили Русия, че те били участвали в двете световни войни на страната на нейните врагове. Едва ли не, че е имало български полк, който се бил при Сталинград. Както се казва, тя простотията по хората ходи. Не може мухата да изостави слона. Всички много добре знаят, тези, които имат някаква известна памет, все пак, че 89-та година Съветския съюз просто остави България и всички останали съюзници от Източна Европа ги пусна в свободно падане. И разбира се, затова не е виновна нито България, нито ГДР, нито Чехословакия, нито Полша. Тоест, вие изключвате, че така вероятността, това да е споделено мнение и този посредствен журналист, както го нарекохте, просто сърдечно да е казал, да е изговорил нещо, което витае във въздуха. Ще кажа нещо, което няма да прозвучи хубаво за евроатлантическите уши, но има на руски хубав израз. Той се казва така, пръстата, хуже въръвства. Няма да го превежда. Адресатите в Москва знаят какво казах. Да, добре, както се казва. Чули са ви, предполагам. Да. Има ли много популизъм и в руската политика? Вие знаете, предполагам, аз ви споделих в началото, че изчетох и така проследих развитието на този човек. Явно и в Русия се харесват такива глупости да се говорят. Той, например, твърди, че всички украинци са фашисти и алкохолици, че украинките са проститутки и така. Има ли едно влечение към популизма с оглед и на победата, която постигна партията на Путин, а този човек изразява очевидно подобни... Не ме вкарате в това водевил. Този човек не изразява мнението на партията на Путин и още по-малко на президента Путин. Убеден сте в това. Ето очевидно. Вие как мислите? Нищо чудно, някой по-простоват човек, някой по-простосърдечен човек, изведнъж каже нещо, което се споделя в някакви кръгове. Чудесно. Случвало ми се. Поканете ме, когато и от Запад има такива неща, също ще говоря. Винаги ви каня, така че ще... Не, когато има такива неща от Запада, защото и за... Да кажа ли какво мислят за българите, примерно, на Запад? Примерно, че всички българи са цигани, а всички българки са проститутки. Нали знаете, че широко вървят такива мнения и там. И че когато далечната 1997 година бях на сръбско-хърватската граница, хърватския митничар ми взема паспорта и казва, от вас и бели ли има. Така че, пак казвам, популизма и ниските страсти не са патент само на Русия, само на Изток или само на Запад, за съжаление. В този смисъл смятате, че изобщо няма нужда от никаква официална българска реакция. Предполагам, защото очевидно неглижирате този сюжет. По-важно какво ще каже вашата гостенка в следващата част от предаването. Там това е много важно, затова я покажа. И се радвам, е че тя ще дойде. Ами какво казал някакво недоносче информационно в качеството му на кой знае защо депутат. Добре, сега обаче да минем по другите теми, по които всъщност ви поканих. Тази се оказа извънредна, така да се каже. Да. Изтече договореното примирие между руснаците и американците в Сирия. Отново има стрелби, вие знаете и така. Защо обаче американците и руснаците не могат да се разберат, така че да спре това? Не знам колко от нашите зрители знаят
300 хиляди са умрели в самата Сирия от тази война. И днес над 100 човека също са загинали, само днес, от тези бомбардировки. Никой не говори за това. Толкова ли лесно приемаме и свикваме със смъртта и не могат да се разберат великите сили? Имаше една зловеща сентенция, че смъртта на един човек е трагедия, смъртта на милиони е статистика. Ужасно е това, да, и май така се получава. Вижте, последното нещо, което вълнува великите сили, е драмата на отделния човек. За тях това действително, те даже не забелязват човешките животи, тяхната драма и тяхната, бих казал, трагедия, защото Сирия е една прилична страна по източноевропейски... Прекалено по техните критерии. Да, и не само по техните. По нашите по-скоро, даже искам да ви кажа, че стандарт на живота в Сирия през 90-те години, в началото на 21 век, беше по-висок от този в България. Така че тази страна беше разрушена и то абсолютно съзнателно. Ние сме имали възможност да говорим друг път в това студио. Страната беше разрушена поради действително несъвместимите геополитически интереси на Съединените щати и на Русия в региона. Съединените щати решиха да ликвидират Сирия, тъй като тя им създаваше проблем, тъй като тя е руски геополитически съюзник, тъй като тя е ирански геополитически съюзник, тъй като тя контролира най-важното разположение там. Това е разположението между изтока и запада и севера и юга на Близкия изток. През Алепо, където в момента се водят битките, това е кръстопътът, така да се каже, на Близкия изток, където минават много от пътищата и комуникациите. Сирия имаше нещастието да бъде разположена там, откъдето трябваше да мине прочутия катарски газопровод, който трябваше да бъде изнесен към Турция, оттам към Европа, за да елиминира Газпром от европейския пазар. Тоест, простите сирийци станаха жертва на геополитически стратегии, за които те даже не се и досещат. Така че тази трагедия ще продължи, за съжаление го казвам. Добре, успяха да договорят някакво едноседмично примирие. Очаквате ли все пак и някакъв друг разум да се вложи и малко емоция? Има една версия, военното лоби в Съединените щати, в Вашингтон, в Пентагона, по този начин всъщност се е подставило буквално държавния секретар Кери, който договори това премирие с неговия колега Лавров. С каква цел? Не се достигне действително до такъв траен мир. Има мощни интереси, които не желаят това в Съединените щати и в Западна Европа и в Близки изток също така, в лицето на саудитската клиентела и катарската клиентела на терена. Така че, когато ни говорим за Русия или говорим за Америка, това не е еднаква единна субектност. Там има много различни мощни сили, които враждуват помежду си. Както каже наскоро един уважаван от мен български анализатор, в Сирия воюват милиции, финансирани от различните ведомства, да речем, на Съединените щати, и те си дават битка там. А руснаците къде са тогава? И те са там, разбира се. Както и турците, както и саудитците, както и катарците, както и иранците. Те са директно там на терена. Няма невинни в тази игра, нали? Естествено, че няма невинни. Единствените невинни са сълзите на децата и тяхната кръв. Това е най-трагичното. Аз сега по повод на тази конференция в ООН, на която и нашия президент, на която ще говори Обама, се запознах и видях, че 65 милиона са разселените хора по света, от които 21 милиона са бежанци, бягащи от репресии, бедност или конфликти във войната. И днес, значи при тези огромни цифри, при тези огромни маси, разбирам, че Барак Обама щял да призовава за повече хуманност и повече сърдечност при посрещането на бежанците. И аз не преставам да се учудвам, вместо цялото усилие да е насочено към това да се спре тази война там, защото умират дечица, умират възрастни хора, разбити животи, да. Ние се занимаваме с това. Едните как да ги приемем, другите как да ги изгоним и как да ги мразим. Да. Това е нечовешка история. Да, въпросът ви е риторичен. Естествено, че Америка носи огромна политическа, а не само политическа отговорност за това, че тя взриви района на Близки изток, наруши геополитическите баланси там, бръкна буквално в гнездото с змия и сега всичките тези пепелянки плъзнаха по всички посоки, включително и в Европа. Но това не се прави от емоционални подбуди, както се досещате. В геополитиката няма емоции. По този начин беше решена каскада от геополитически задачи. Едната от които, разбира се, е така наречен неуправляем хаос в Близки изток. Второ, това означаваше, че беше поставена в стрес геополитически противник в лицето на Русия. От друга страна, беше поставен в стрес потенциалния съюзник, но и конкурент в лицето на Европейския съюз, което с каскада от терористични актове, беженски потоци,
шокови увеличаване и падане на цените на нефтопродуктите, беше поставен в съответните зависимости. Най-сетне по този начин беше прекъсната и връзката на Китай с Африка и с успешния му бизнес в Северна Африка и в Близки изток. Така че в областта на геополитиката това човешки живот не струва пет пари. За съжаление, но бяха постигнати много задачи, това действително е така. Сега хората реагират обаче очевидно на това, което правят политиците и западноевропейците, и не само западноевропейците, и средноевропейците, и източноевропейците категорично показват, че не вярват на своите политически елити. Това, което се случи в Германия, загубата на партията на Меркел, една партия, която беше много силна и много добре стоеше години наред, разбира се, при други лидери, не при Меркел толкова, макар че и нейното преизбиране беше много впечатляващо втория път. Така де, виждаме, че има освен на крайната десница някакво настъпление, има и на левицата настъпление. И също, докъде може да стигне разбъркването в Европа чрез избори, демократично? Докъде може да стигне? Колкото е по-разделена Европа, толкова по-добре за световните геополитически фактори. Европейския проект не се състоя. Европейската субектност отсъства. Общ европейски интерес липсва. И поради тази причина Европа, всъщност, това е целта Европа да бъде достатъчно слаба, за да може да бъде контролирана и все пак достатъчно консолидирана, за да бъде манипулирана като едно единно цяло. От кога? Ето е по-ясно от кого? От световните доминиращи геополитически играчи, сред които не е Европа, за съжаление. Часът на Европа приключи на 9 май 1945 година. До тогава Европа командваше света. От този момент така Европа беше, както всички много добре знаят, военен протекторат на двете победили сили, Съединените щати и Съветския съюз. А след разпадането на Съветския съюз, неговата бивша сфера на военна окупация беше погълната от западните структури. В този смисъл Европа има огромния, има потенциала да бъде икономически и защо не и военен лидер в света, но тя няма, как да кажа аз, волята и мащаба за и лидерите, а пък и желанието да го направи. В този смисъл, това, което те първо ще се наблюдаваме, това са оперети, извинявайте, водовили. Дали Меркел ще да падне в власт или няма да падне. Как се казва, Мавър свърши своето дело. Меркел направи достатъчно, Германия да престане да бъде локомотива на Европа, да бъде не само икономически, но политически, как бих казал, дори идеологически лидер на Европа. Германия е мразена, и то откровенно мразена, заради, да речем, мигрантската политика на Меркел. Да, елате, заповядайте всички в Германия. И когато тези скакалци тръгнаха към Германия, те преминаха през една брой европейски страни. Поради тази причина Германия в момента отново е най-недолюбвана в териториите, които едно време беше окупирала. Източна и Централна Европа. Беше консолидирана така наречената Вишеградска четворка и така нататък. Дори така се каже, братовчеда на Германия, Австрия, гравитира в качеството на хабсбургски наследник към бившите си сателити в лицето на Чехия, на Словакия, на Унгария и така нататък. Колко е възможно тази вишеградска четворка и тези, които гравитират около нейното мнение, около нейните позиции, а така да се превърне в важен фактор в вземането на европейските решения? Знам, че това няма да се хареса на много българи. Случи Орбан, който е лидер на тази говорене. Много българи се възхищават и на Орбан, и на Вишеградската четворка, но искам да кажа, че това са наценени оценки, както видно са наценени, че БРИКС ще бъде конкуренция и альтернатива на Съединените щати и да речем на Европейския съюз. Това е ситуативна коалиция за решаването ад хок на конкретни въпроси, но между тях има мащабни противоречия. Давам ви веднага за пример. Полша, разбира се, е бастион на русофобията и разбира се на тя клина насочен срещу Русия, докато че Унгария чудесно търгува с Русия, има инвестиции на 10 милиарда в ядрената енергетика и не само там руски. Така че между тях има ситуативно съвпадане на интересите, но в дългосрочна перспектива и средносрочна перспектива техните интереси се разминават и то драстично. И това се знае също така от геополитическите фактори. Към края на нашия разговор най-важният въпрос е Турция. Правилна ли е според вас позицията на българските власти по отношение на Ердоган, на Турция, така с по-мек тон да се разговаря, по някакъв начин да се предават посланията, които идват от Турция към Европа, опита да бъде събран интереса на Запада и Турция някъде, тук, наоколо, до нашата граница? Под формата на беженски лагери. За съжаление, но мисля, че за сега... Това, което Запада не гласи, е България да бъде превърната в страна тампон, където да бъдат поети тези така наречени беженски маси. А от друга страна, това разбира се влиза в корено драстично противоречие с български национален интерес. Публична тайна е, че Турция използва беженците за рекет на Европейския съюз, но това е сложна, тънка игра.
Както се казваше, изтока е тънка работа, се казваше в един известен филм. Поради тази причина, всъщност, Ердоган не иска да скъса с Европа. Турският бизнес много зависи от една Германия, да речем. Но от друга страна, той рекетира Европа, тъй като много добре си дава сметка, че всъщност Европа никой няма да приеме Турция като пълноправен член. Но от друга страна, Ердоган иска да извоюва максимално удобни икономически и политически условия за неговата страна. А пък курса на Ердоган в това отношение да превърне Турция от обект в субект на глобализацията, регионална сила със собствена политика. Вие казвате, извинете, че ви прекъсвам, да. Но вие казахте, искат да ни превърнат Запад, искат да превърне България в тампон, в бежански лагер. В същото време обаче Борисов говори непрекъснато за зони за сигурност, много близко до границите, до страните, откъдето идват бежанците. Мислите ли, че той в състояние да устои този интерес и да не се пренасели? Той не е в състояние, защото не е фактор. Второ, фактор, разбира се... И как да не е фактор? Та ние сме първата граничеща страна с Турция. Не, не, не. Когато той говори за зони, когато говори за зони за сигурност, това са зоните за сигурност, това е старата турска политика за превръщането на зона за сигурност в Северна Сирия, което тя вече го реализира с окупацията на Джарабулус в Северна Сирия, недопускането създаването на кюрски пояс от Африн до Средиземно море и по този начин създаването на предпоставки за взривяване на турски Кюрдистан. Така че Турция постигна това. Тя се създаде нейния тампон за сигурност, така да се каже, в Северна Сирия, а пък Европа може би по отношение на нашата създаде такъв тампон за сигурност спрямо самата себе си. Лошото, че ние се намираме в една междинна ситуация между един геополитически слон и друг геополитически слон. Не знаете какво се случва такива случаи? Какво? Ми обикновено такива ги премазват. Не, много песимистичен финал. Знаете ли, много песимистичен. Не ме интересува дали е песимистичен или оптимистичен, въпросът дали е верен. Има една римска максима. Но не е верен. Знаете ли, има една римска максима, всички предполагам, че я знаят. Предупредение е въоръжен. Това трябва да се знае. Благодаря ви за този разговор.